Уважаема професор Темелкова, уважаеми ректори, дами и господа,
За нас с госпожа Йотова е удоволствие да ви приема в президентската институция. Отреагирах веднага на вашето писмо, не само защото съм силно разтревожен от процесите напоследък в нашето висше образование, но и защото във всяко едно от вашите висши учебни заведения аз съм бил няколко пъти. По няколко пъти. И само в музикалната академия на господин Димитров не съм бил още, но с него се виждаме по редица регулярни поводи. Все едно, че съм бил. Да. Но навсякъде съм бил. Лекции съм изнасял, срещи, беседи с вашите студенти и най-важното, неведнъж сме разговаряли с вас и с академични ръководства за проблемите на българското висше образование, за перспективите пред него, за приоритетите и какво трябва да прави държавата, така че нашето висше образование да се развива по един достоен и необходим за нацията начин. Запознати сме с вашите болки, с вашите притеснения, с вашите писма, петиции, за първи път звучи невероятно, но дори и стачна готовност по етапа от 20 май, доколкото чуваме, но за това вие ще ни разкажете. Според мен не трябва да стигаме до тук. Не за друго, но това не е добър сигнал и навън и към нашето общество. Защото партиите, които промениха Конституцията и заложиха нов член 23, че образованието, науката и културата са висша национална ценност, забравиха да променят и бюджета. Или неволно пропуснаха. И това вече поражда редица съмнения в искренността на тези силни думи, записани в българската конституция. И напълно ви подкрепям във вашите искания. Защото ако ние искаме да се развиваме като модерна европейска държава, основана на демократични принципи, с високи технологии в нашата индустрия и във всяка сфера на икономиката, с ускорен икономически растеж, с по-висок жизнен стандарт на нашето население, ключът е българската наука и образование. Няма друг път. Така че вашата мисия е изключително важна и тя трябва да бъде подкрепена и обгрижвана от всички български политици, независимо кой е на власт. И мисля, че ние като общество трябва да застанем зад вас и да ви подкрепим, защото наистина работите в трудна среда, конкуренцията е огромна, вие вече сте на откритие европейски образователен и научен пазар. Мога наистина да ви поздравя за това, че през последните години расте рязко броя на научните публикации, на цитиранията на нашите учени и този процес трябва да продължава да се развива. Съответно, трябва да има и условия. Трябва да има условия още по-добри за правене на наука в нашите университети. Защото това е силата на един университет. Не само да дава силно образование, но и да развива силна наука. С някой от вас съм го виждал дори на практика за изключително успешно взаимодействие с бизнеса. Взаимопомощта е голяма и така трябва да бъде. Но вие сте дошли днес тук и очаквам да имате и среща с премиера. Къде ще застане българската държава? Ние като общество естествено очакваме още по-високо качество на висшето образование, още по-добър научен продукт в резултат на вашата дейност. Но трябва да има и условията и ние трябва да се борим за още нещо важно, когато говорим за демографска криза. Това е при тази силна конкуренция с водещи европейски университети да можем да задържаме нашите младежи да учат, да разгръщат своят талант тук и да дават своя принос към науката тук, защото ние имаме прекрасни студенти и млади научни работници, които са в чужди водещи университети и развият своя талант и съответно отдават своя принос за други държави. И ако искаме да ги задържаме, ние съответно трябва да направим така, че нашите научни работници, академичния състав, преподавателски състав да могат да се отдават на своята преподавателска и научна дейност. Тоест, те трябва да бъдат обезпечени в социално отношение и като условие на труд и работа.
Но аз мисля, че ще бъдат взети необходимите решения, базирани на разум, на воля, на ясна визия не просто за вашето бъдеще, на ясна визия за бъдещето на България. Така че, добре дошли, нека чуем от вас реално проблемите и вие как виждате тяхното решаване. Благодаря ви, господин президент. Уважаема госпожо вице-президент, уважаеми съветници, позволете ми да направя кратка ретроспекция, защо българската академична общност достигна до тук. През изминалите 3 години, мисля, че вие най-добре, може би от обществото, знаете през какво премина българската академична общност и по-специално висшите училища в България. Ще отворя една скоба и ще припомня, че бяхме бомбардирани от най-различни реформи, които твърде често бяха лишени от логика и разум. Но през последните 3 години бяхме подложени и на драстично намаляване на средствата, които се отделят от брутния вътрешен продукт за издръжка на висшето образование. Само пак една скоба ще отворя, че през 2021 година тези средства бяха 0,75% от брутния вътрешен продукт. Миналата година бяха 0,7%, тази година са 0,6%. Сами разбирате, че качество, изграждане на университетски мрежи, както и вие споменахте, задържане на академичен и административен състав, развитие на конкурентоспособна наука, развитие на конкурентоспособно висше образование, което може да пробие в европейското образователно пространство, няма как да стане без да се отделя достатъчен финансов ресурс от страна на държавата в полза на това висше образование. Разбира се, през последния месец живот на парламента, реален живот на парламента, бяха приети изменения в Закона за висшето образование, които регламентираха средна работна заплата в сектора и средна и минимална възнаграждение за най-ниската академична длъжност, асистентската. А преди това в бюджета за 2024 година има предвидени 39 милиона за увеличаване на възнагражденията на академичния състав. До този момент, аз го казвам отговорно, казвам го винаги, защото това е самата истина, до този момент нито един български университет не е получил нито един лев от тези пари. Нито от 39 милиона, които са предвидени в бюджета за 2024 година, нито от регламентираните с изменението на Закона за висше образование средни възнаграждения в сектора. Сами разбирате, че това означава, че нашите възнаграждения са на нива от 2023 година. Беден човек се превръща и в духовно беден. Ние сме достатъчно търпеливи като академична общност, може би най-търпеливите. И през последните 35 години, каквото и да се е случвало в държавата, никога не сме били изкарвани извън рамките, извън равновесието на своята научна и образователна и учебна дейност, която сме длъжни да водим в нашите висши училища. Но липсата на средства от една страна, от друга най-бързо, най-динамично реформираната система. През 2018 година бяха приети наукометрични показатели. Беше изменена системата за кариерно израстване. След това в годините бяхме и непрекъснато се реформирахме. Увеличихме критериите за атестиране. Увеличихме критериите и изискванията спрямо собствения си академичен състав и резултатът, вие го казахте. Тоест, ние сме системата, която получава и може би единствената в България, която получава средства от държавния бюджет срещу коефициент за качество. Ние получаваме субсидиите си не само на брой студент, но сме обвързани с коефициенти за качество, които поддържаме в нашите университети и които коефициенти се мерят от независими от Министерство на образованието и висшите училища в България организации. И в тази ситуация де-факто стигнахме до там, че изпълнителната власт все още не е изпълнила волята на законодателната власт.
Аз ви благодаря, защото вие бяхте първата институция, която реагира на нашия вопъл. Казвам вопъл, защото той наистина е вопъл, когато ни хора са доведени до такава крайност. Оценявам много жеста ви с тази среща. Пределно наясно съм, че програмата на един президент не се препланира за часове, за което ви благодаря за жеста. И искам да изкажа волята или решенията на съвета на ректорите, че след дълго обмислене ние де-факто осъзнахме, че сме изправени от една страна пред дилемата да удовлетворим желанието на собствения си академичен и административен състав за увеличаване на възнагражденията. Ако го направим за собствени средства, това означава да доведем или за средствата, с които разполагат в момента бюджетите на университетите, това означава да доведем университетите си до фалит, което от друга страна ще ни постави в ситуация на безстопанствени ръководители. Тоест, ако мога да използвам този широко разпространен израз, ние сме между чука и наковалнята. И точно това ни принуди да се възползваме от правата на академичната автономия, която ни дава Конституцията, и да заявим това, което сме написали в писмото си, и да заявим готовността си за протестни, предупредителен протест на 20 май, с оглед това обществото най-сетне да обърне поглед и към нас, защото години наред българското висше образование е недофинансирано, което за мен означава и пренебрегвано от политическата власт в страната. Добре. Благодаря и аз. Други колеги. Професор Коплев. Благодаря, господин президент, за вашата ангажираност към висшето образование. Това, което искам да кажа, е, че последните 3 години вместо да се гордеем с успехите на нашето образование, то беше постоянно нападано, оплювано, опитвано да се приведе до ниво, едва ли не, че ние не осигуряваме необходимото качество, а всъщност всичко, което е в тази стая, всичко, което се случва в България, се случва благодарение на хората тук, които са обучени тук. Вие казахте за подкрепата за младите хора, които да учат и да се развиват в България. Ние искаме не само нашите преподаватели и служители да бъдат достойно обезпечени, искаме да има стипендии за нашите студенти. Не фонд Стамболов, който да българските пари да отидат в чужбина, а тези пари да се дадат на нашите студенти тук в България. Благодаря. Благодаря. Президент, вие сте били гост във Висшето транспортно училище Тодор Каблешков и ненапразно да в вашето въведение към днешната среща пояснихте каква е силна връзката на висшето образование с бизнеса. Ние в никакъв случай, нито един от ректорите тук не е дошъл в поза да проси, ако мога така да използвам тази груба дума, средства за своите университети или средства за висшето образование. Ние искаме това, което се полага по закон. А всеки един от нас, разбира се, търси допълнителни средства именно чрез проекти, чрез конкретни връзки с фирми, с бизнеси, с които да развива своята материална база, да разширява своите лаборатории, да изгражда стимулатори, с които естествено да удовлетворява нуждите на държавата. Така че всеки един от нас работи в тази посока. Никой не стои на едно място и не чака от държавата средства, за да оцелее. И вие сте пряк свидетел на това, което виждате във всеки един от университетите. Много е трудно самите. Като пример мога да ви дам. Ето, самите симулатори за метрополитен, за да се движи този метрополитен, трябва обучени хора. Обучават се основно във Висшето транспортно училище. Но тези симулатори са изготвени и са изградени с помощта на фирми. От държавата не сме получили субсидия за това. Но ето, ние търсиме начин, обучаваме хора за нашата държава. И така ги мотивираме да останат и в нашата държава. Това винаги го казваме. А да не произвеждаме специалисти, които да напуснат България. За нас това е основен приоритет. Ясно, благодаря за това.
Уважаеми господин президент, Христо Михайлов се казвам, ректор на Лесотехническия университет в град София. Благодаря ви за спешната реакция, уважаема госпожо вице-премьер, и на вас, вице-президент, прощавайте. На 13 март, когато българският парламент прие измененията и допълненията в закона за висше образование, ние с колегите бяхме заедно на съвет на ректорите. И тогава в кулоарите на заседанието с някои от колегите обменихме мисли, че всичко това, което се прави, е достатъчно хубаво, но с притеснението, че може да бъде истина. За съжаление, времето потвърди тези наши опасения. От името на ректорското ръководство на Лесотехническия университет изразявам пред вас тревогата и безпокойството от поредния системен, може би целенасочен опит за експерименти с българското висше образование. Образователният процес изисква системност. Висшето образование е функция на средното, средното на основното, основното функция на семейството, семейството основна градивна клетка, демографското ни общество и демографските проблеми. Да, има промени. Някои от тях положителен аспект, други не. Както за пореден път видяхме тази година, експеримента с таксите ще има, ще няма. Но аз чрез вас призовавам, ние се намираме в сградата на президентството, при президента на Република България, които са стожери по конституция на държавността, изразявате единението на българската нация, да бъдем единни в една последователна и целенасочена политика в образователната система и сфера като цяло в бъдеще. Надяваме се на една устойчивост, нещо, което най-много ни липсва. Надяваме се на една предсказуемост, на една предвидимост от гледна точка на управлението на активите, на управлението на процесите, за работата с студентите ни, за тяхното задържане, за работата с докторантите. И всичко това, което професор Темелков и останалите колеги изразиха, е един израз на една непоследователна и несистемна политика в системата на висшето образование. Много се надявам тези експерименти с българското висше образование най-после да престанат, да бъдат прекратени и да бъдем свидетели на една действително държавническа, единна, последователна, убедителна политика в сферата на висшето образование, за което без съмнение всички висши училища в България са се доказали. Благодаря. Мирослав Дачев, ректор на НАТФИС Кръстю Сарафов. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вицепрезидент, уважаеми съветници, колегите достатъчно ясно и мъдро хванаха същината на проблема. Няма нужда да повтаряме, но едно нещо наистина бих искал да повторя. Огромна благодарност за тази бърза професионална реакция, която показва, че истинският политик знае как да реагира, истинският държавник знае как да реагира в кризисен момент. Трябва да откроим две неща. Ние не идваме да искаме пари, защото в медиите от сутринта чувам как ректорите настояват за увеличение на заплатите. Ние настояваме някои думи да не са просто лингвистичен феномен, а да се превръщат в дела. Когато има обещание, когато то е подплатено с законови актове, когато е излязло в държавен вестник, когато държавата се е ангажирала, да изпълни обещанието си. Тези пари отдавна сме се преборили за тях. Тоест, ние днес не искаме пари, защото ще ни противопоставят на други сектори, които също имат подобна нужда и които нямат тези решения. Вторият важен акцент. За първи път от години, аз съм от 25 години в сферата на управлението на висшето образование, за първи път държавни и частни висши училища споделят една концепция, която, както сами виждаме, засяга повече държавните висши училища и в много по-малка степен частните. Както се казва, те можеха да не подкрепят тази идея. Това е много важен момент. Това означава, че ректорите, които изразяват мнението на своите академични, на свой академичен, но и неакадемичен състав, това е много важно, за първи път са обединени в своята борба за отстояване на право. Ние се борим за това. Повтарям, не за пари. Ние се борим да отстоим правото, което ни е обещано, което искаме да получим. И когато излезем от тук и отидем при тези, които са ни избирали, да можем да им кажем, че сме се преборили за техните интереси.
Още веднъж ви благодаря за това, което правите, за да ни изслушате в един такъв важен за нас момент. Доцент Кутова, ректор на Университета по архитектура, строителство и геодезия. Благодаря господин президент и госпожа заместник президент, господа съветници, за това, че наистина реагирахте бързо да направим тази среща. Всъщност, наистина, ние вече сме поставени в една ситуация, в която, ако мога да обобща казаното и мисля, че може да бъде казано с две прости изречения. В крайна сметка, нашия апел е изпълнителната власт да изпълни това, което е волята на законодателната власт. Беше приета една промяна в закона за висше образование, бяха направени едни обещания и сега е дошъл момента тези обещания да бъдат изпълнени, да станат реалност. Второто нещо, което искам да заявя е, че наистина в отношение на висшето образование ние се нуждаеме от една устойчива и така постоянна политика предвид проблемите, които вие казахте и предвид, разбира се, и успехите, които са постигнати във висшето образование. И това нещо трябва да бъде подкрепено и с тези така необходими. В крайна сметка, както е казано, каквото и да си говорим, става въпрос за пари. Колегите, академичната общност, в смисъл, те правят всичко, което е по силите им, дори през настоящите финансови средства, с които разполагаме като субсидиране от държавата бюджетна система. Въпреки това, те постигат качеството за образование, увеличават го непрекъснато, повишават се публикациите, но това нещо трябва да бъде отбелязано и с предвидените в Закона за висше образование постановленията допълнителни субсидии за тяхното финансово обезпечаване. Господин президент, госпожо вице-президент, уважаеми съветници, привет от Велико Търново. Тук се каза вече достатъчно. Аз само искам да, може би, да акцентирам отново върху това, че всъщност нашето основно искане е свързано с спазването на закона. Както всеки редови граждани трябва да спазва закона, не да го нарушава, така изпълнителната власт просто трябва да изпълни два закона. В случая става дума за закона за бюджета и закона за висшето образование. Тоест, това е просто само по себе си. И второ, това също се каза до някъде, но аз искам да подчертая, аз така съм и възпитан, винаги съм бил привърженик на регламента. Дори този модел, ама сега едни пари, сега други пари, сега ще отпуснем някакви пари, хайде после да лобираме дали те ще дойдат или няма да дойдат. Просто стратегията за висше образование трябва да има ясен регламент за финансиране, който да поддържа това, което е заложено в закона. Тоест, ние трябва ясно в издръжката и във всички други средства за наука, каквото се дава, трябва да бъде ясно, регламентирано и да поддържа това ниво, което е заложено вече и с поправките в закона за висше образование. Това е. Благодаря ви. Последен в редицата, но се надявам достатъчно гръмогласен, господин президент, госпожо вице-президент, господа съветници, ще обърна още един аспект, ще ви покажа на това, което правим ние. Всъщност апела на политиците в държавата да се оглеждат все по-качествени и повече студенти. И все повече качествени студенти да излизат на пазара на труда. Но има и още един апел. Апела за това да се отворим към външния свят, за да можем ние да бъдем място за обучаване на чуждестранни студенти, които от своя страна пък се превръщат в наши посланници тогава, когато се върнат в своите страни. Ако те видят едни недобри материални условия, ако те видят едно нестабилно общество, общество в което последните няколко години, за съжаление, живеем, далече съм от мисълта да говоря за политика, говоря в момента само за реализация на нашия труд, на труда на преподавателите във висшите училища, на всички нас, които се опитваме да покажем на света чрез нашия труд, че това, което може да дадем, е на наистина много високо ниво. Чудесните студенти се чувстват добре при нас. Те са добре приети. Вие знаете, ние сме един родолюбив и много така добронамерен народ. Това, разбира се, е проява и на дългите години, в които се налагало да живеем преди.
Но това, което аз ще ви кажа е следното, и това е много важно. За да може да даваме високо образование, трябва да имаме високо интелигентни и съответно високо заплатени, за да могат да бъдат високо и сигурно задържани в държавата преподаватели и хора, които се занимават с наука, за която вие казахте, че има изключително важно значение. Така че всъщност апела ми към всеки един от политиците, които управляват и ще управляват държавата, ще бъде да поглежда на висшето образование като на най-важния сектор в сферата на държавата, защото именно ние даваме качеството на това, което ще се взима в последствие като решение, като действие от страна на държавата, на същите тези политици. Аз мисля, че вашият апел в така тоналността на кръсчендо и пицикато ще бъде разбран и оценен от наистина нашите политици. Госпожо Йотова. Аз се чудвам защо. Какво ви казвате? Необходимо е издаване на постановление за минималната заплата на най-ниската академична длъжност асистент. Но постановлението така е пуснато на обсъждане, че то най-вероятно и Министерство на образованието и науката, смятайки, че парите, които са заложени с изменението в Закона за висше образование, са на лице. В постановлението са регламентирани два различни размера на възнаграждението. Единият е от 1 януари до 31 март и следващия по-високия, съобразно измененията в Закона за висше образование, след 1 април. Само че 39 милиона касаят този период от 1 януари до 31 март, а след това няма актуализация на Закона за държавния бюджет. И това спира реализирането изобщо на цялото начинание. Само исках да подчертая това, че освен преподавателската работа, университетите са свързани с преди всичко и с научна работа. Всеки един от университетите е вид научна лаборатория. В днешно време, за да се участва дори в един елементарен проект, трябва съфинансиране. Трябва обезпечаване на този проект при една много сериозна конкуренция. Другото голямо перо, това са наистина чуждестранните студенти. Ние, дори по, не зная кой от вас, но със сигурност колегите от Велико Търново работят с 108 постановление, ви всички работите, за да можем да привличаме децата и да се изпълни тази политика на България своите цели, трябва да сме достатъчно атрактивни, тъй като знаете, че конкуренцията за тези студенти е много голяма от други университети в съседните държави. И когато не е на ниво и когато условията не са добри, естествено няма как да ги привлече. И на трето място, функцията на университетите е и европейската мрежа на университетите. Там има определени критерии. Вие за да влезете и да изпълните тези критерии и да бъдете равноправни членове на европейската мрежа, трябва всичко това да бъде преди всичко финансово обезпечено. И аз недоумявам защо, при положение, че не само в конституционния текст и промяната, но предишното правителство обяви като свой приоритет над приоритетите българското образование. И все пак имаше един министър-председател, който би трябвало да е от вашите среди. Има такова жестоко неглижиране на висшето образование в страната. Така, искам да ви поздравя най-вече за това, че имате абсолютно единно мнение по тези въпроси. И стоите заедно, това вече е половината път към успеха, но в състоянието на служебното правителство преди конституционните промени можех да ви дам отговор сега на момента. След промените на конституцията със сегашния статут на служебното правителство не мога да ви гарантирам нищо. Мога да ви гарантирам само, че ще говоря с премиера Главчев вашият въпрос да бъде приоритетно разгледан. И още нещо, след тези спорни промени на Конституцията, няма да използвам и други епитети, достатъчно се изговори, но поне имаше консенсус, че има нещо много положително. И това е, че има постоянно работещ парламент, който ще контролира служебното правителство и ще взема адекватни решения.
Сега виждаме, че и това го няма. Къде е парламента? Но все пак се надявам по такъв важен въпрос българският парламент, същите хора, които и промениха Конституцията и приеха този наистина прогресивен закон, сега същият този парламент да направи така, че да се изпълни закона. Дали чрез контрол към служебното правителство, дали чрез актуализация на бюджета, това си е тяхно задължение. И аз наистина апелирам парламентарно представените партии и служебното правителство да намерят бърз отговор и решение на всички тези въпроси. Благодаря на медиите. Не.